Община Сливополе, едно красиво къщи в близост до дунавския град Русе, осигури на своите жители спокоен зимен сезон по отношение на почистването на града. Това стана възможно благодарение на съвместното сътрудничество между общината и фирма SkyTrack, официален вносител на лидерът в комуналната техника японският производител Исеки. В началото на зимния сезон SkyTrack достави в Сливополе малогабаритния трактор Исеки TH4335, окомплектован с гребло за сняг и професионален опесачител. Тракторът е оборудван с икономичен и тих трицилиндров дизелов двигател с мощност 37 конски сили. Машината има хидростатична трансмисия, подобрен активен преден мост и иновативна система за синхронизирано управление на двигателя според натоварването. Всички контролни уреди на трактора са удобно разположени и лесни за превключване. С този трактор всяка община може да бъде спокойна за почистването, както за зимния период, така и за пролетния и летния, с допълнително оборудване като косачки, четки за почистване и друг инвентар, необходим за поддръжка на зелени площи. А този трактор е последната придобивка. Той е малогабаритен, но с него искаме да почистваме местата пред обществените заведения, поликлиника, училища, община, паркове, където трябва да се рине на ръка, и заради това сме пристъпили към закупуване на малогабаритна, но многофункционална техника, както в случая виждате този японски трактор. Повече информация за японските трактори Исеки и оборудването за снегопочистване може да получите от официалния вносител на марката, фирма SkyTrack, на телефон 0888 666 000 или в интернет на адрес skytrack.bg.